Инвестор Медиа Про представя Предприемачи на бъдещето. Събитие на InvestorBG. Искате ли да се учите от най-големите в бизнеса? 6 млади компании ще интервюират успели предприемачи в търсене на рецептата за успех. Това може да сте вие. Кандидатствайте за участие до 24 май. Научете повече на InvestorMediaPro.bg, както и на Facebook страницата на InvestorBG. С генералната подкрепа на UniCredit Bullbank. InvestorMediaPro. Тук събитията се случват.